Поставянето на капани е незаконно в повечето части на света, затова не го правете, освен ако животът ви не зависи от това. За да хванете риба, срежете шише на две точно под гърлото, после вкарайте гърлото наобратно в другата част. След това съберете камъни и направете стена при течението, но оставете достатъчно място, за да поставите капана шише. Проверявайте капана през час-два и стискайте палци. Хващането в капан на животни е по-леко и лесно, отколкото ловуването. Къса пръчка и парче жица за примката е всичко, от което имате нужда при този метод. Просто завържете здраво жицата за пръчка, забийте в земята и оформете в уния от двете страни на капана, за да насочите животното през него. Ако има млади и зелени клони около вас, можете да направите цилиндрична провесваща примка. Завържете единия край към клона, а другия към къса пръчка, която ще играе ролята на рамо. После закачете примката и направете два прореза на рамото. След това вземете още две пръчки, изрежете им по един прорез, така че да си паснат с рамото. Остана само да фиксирате рамото и сте готови. Ако искате да хванете нещо по-голямо, като например диво прасе, издялкайте дебел и млад прът, заклинете го между здрави клони на дърво и го завържете стабилно. Когато сте готови, вече имате натегната като пружина част. Следващата стъпка е да забиете друг прът в земята, после направете прорез на едната част на спусъка и на забития прът и ги завържете заедно. Издълбайте един прорез на натегнатата част и на копието и ги завържете здраво. После направете малка хълка за спусъчния механизъм, завържете единия край за дърво от другата страна на пътеката, а другия за хълката. Заредете втората част на спусъчния механизъм и поставете хълката. Знайте, че това е извънредно опасен капан и затова никога не заставайте пред него и го използвайте предпазливо. Падащия капан четворка е простичък и лесен за направа. Първо трябва ви тежест, след това отсечете клон и го нарежете на 3 части. Подострете края на хоризонталния и сложете примамка. После направете прорези на всички, така че заедно да формират четворка, като ги сглобите. Подложете тежестта върху диагоналната част най-отгоре и сте готови.